Здравей, разкажи за себе си с няколко думи. Казвам се Тодор, работя в сферата на транспорта. Така нареченото боямболски тираджиство. Какво още? Завършил съм литна гимназия, менеджер на хотелерството с практика готварство и барманство и сервитьорство. Какво да ви кажа? Успешен бизнес, автомобили, мотори, яхти и коли. Това всичко е хубаво, но трябва да е малко по-отпуснато, малко по-натурално. Можеш ли да постигнеш това? Да, ще се опитам. Георги! Георги! Къде отиде, бе? Георги! А! Поставя, бе, куше! О, Тошко, здрасти! Сега, че поливам тук направо голямо, че го направих вчера. Нали съм доста голям аграрен работник. Ръце мазоли. Това да виж какво направих. И поливам на ръка, защото... Е, нали имаш система за капково и... Ето бе, всичко е наредено, само че съм много вещ в косенето. Много ги обичам тия неща. И се окосих едната прескачка. Направо и трябваше да спра, защото... Направо си я отнесал с косачката. Да, доста съм добре. Ти, какво тъбва е насам? Ми, записването на нашето подкаст интервю. Ама днес ли бе? Ами днеска да. Аз съм в натурален вид. Да, ти си просто прекрасен, да. Еми, хубаво е. А какво е това уръдие на труда тук? И за какво го използваш? Това е за мухи и за комари. Предимно? Знаеш как се, да. Нали знаеш как се трепят мухи и комари? А купаеш ли с него или не? Ще трябва да почна, защото трябва да... да направя, нали, тук нещата. Добре, чакай да се облека и ще свършим работа. Или? Добре. Това ще е добър саундтрек, програмата за синкване на аудио, да, това ще стане добре. Благодаря, че ме покани в твоя прекрасен handmade from scratch дом. Добре дошъл. Супер уютно е тук. В както... нашия дом, казвам нашия, защото е с на мен и жена ми, ама... Да. Няма да можеш да я видим ние в кадър, защото тя работи. Това е може би по-добре за нея и нейната репутация, защото ние нашите репутации, ние сами сме го изградили да е.
Почнали сме от 14 още. Да, да. И продължаваме, да. И продължаваме да бъдем gangster shit. Gangster shit. Hustle and flow. Everyday I'm hustling, разбираш. Човек, следващия път трябва да се направи тениска, която да е flow. Ти ще си hustle, аз съм flow. И hustle and flow като този филм. Hustle and flow. Звучи добре. Да. Да кажем поне за какво става. Да, да. С пистолета на пажена, казва Сийцо, беше доста интересно. Заземо на Вуйчо му ли беше, на кой газов пистолет? На Вуйчо му, да. На Вуйчо му и на главната в нашия квартал. Естествено, аз и ти като най-невинни малки гангстери. Да, аз бях тогава някакъв дебеличък бузест, въобще най-такова. Това а, бе, муче, аз да... поне цигари пушех, деца вика, бях много по-гангста, нали? Да. Ти беше толкова... Ти така се изглеждаш сега, да. Да, нърд. Кой иска? Нърд. Нърд, да. Обаче, нали да кажем, да. Поне на хората, че тогава можеш да не изглеждаш така, да. Да, но разгуби пистолета за една, но те го изгуби. Вижте, аз тогава нали? Гледах, играех Hitman Contracts, тогава бях много добър. Беше доста Contracts, така, да. Значи да. Типичен сериен убиец, на който не му личи. Да. Но като цяло да кажем поне за какво става въпрос. Ти помниш ли изобщо как дойде тая лада, още бяха лади тогава? Помниш ли как дойде тая лада изобщо? Никой не я чу. Аз чу, ама знаеш какво, те са влезли на... Изключили са двигателя, изключили са фаровите и по инерция с... Те са навидяли най-вероятно, защото аз то това беше към 10 вечерта, имаше лампи и аз бях изварил пълнителя, нали да не гръмна пък, защото... И си викам, гледай брат, нали, като на Counter-Strike, гледай поста и по едно време само чух момче, какво е това в ръцете ти и аз... Откъде се, не знам, чувство, че просто тия... Може би още тогава полицията имаха телепортация или поне аз така съм мисля. Толкова извън така, всякакви норми се появи това нали, тази машина на времето, наричана да. Жигула, с надпис полиция на нея. Да. Синка пак бял надпис отгоре. Да, беше доста интересно. Особено като на сложиха тримата на патрулката, един до друг, наредени като середини. Почна вид, какво е това пистолет, какво е това, ние е този пистолет, ключове, телефон. И ти беше последен и сещам. Аз нямам нищо! Ти не прибраха, не? Така бях спекал. Беше доста интересно, да. Така бях спекал. И най-забавното беше, че пред репелото ние стояхме вънка на пейката и някакъв готин полицай, да, и си спускахме майтапи с... Той беше всъщност, той е мой познат, на колега и като му видя там и... Му става ясно, че да. Не, той е смисъл, нали? Да. Откъде очаква човека? Да не говоря, че 5 минути преди това бях в Учуми, който беше действащ полицай тогава. Бяхме в квартала. Пих вода в тях. Играем и за нещо му се обажда и му казва 5 минути по-късно. Точко е в районното. Да. И така да е, беше доста интересно. За другите дете ми се смяха, за нас не беше интересно, защото ние бяхме тотално спекли. Те полицаите не се смяха, да не говорим, че още в патрулката напитаха къде сме го намерили. Ние и тук под лампата, гледай каква тъпа лъжа, човек. Може ли да се толкова умен? Не може, защото ние сме малки. Под стълбите до лампата, с едно, че като компютърните игри осветено е такова. Да, ето, виж, има пистолет, вземи го. И да, тогава един беше казал, аз как не си намирам така пистолети на пътя? Еми, ние си намерихме. Той пич се обади на Вуйчо, Вуйчо естествено изобщо не разбра за кой този остава, просто той не предполага. И след като разбра, дойде след 5 минути, беше пил, трябваше да го карат патрулка до там да на да вземе, беше голям филм. Сеща съм между другото физиономията му, когато беше като слиза. Усмихна се. Да. И аз се усмихнах, обаче изведнъж неговата физиономия стана супер stone face. Аз не мога да се скрия усмихната, да. Беше много интересно. И ти, той нали тогава качвайца, ала Багас, после не каза, приберете се, той се остана между другото на разпит. До 2 часа сутринта са го питали къде е пълнителя, той се го беше сложил в... Още в патрулката видях, че стяга колана, беше с дънки или какво беше, не знам. Бе доста гангста шит. Да. Между другото, поне днеска не спряха, беше интересно. Да. Защото по принцип предния път пак ходих до вазата, оставаме, не спряха, братле, какво става? Февруари като идвах и то беше много интересно, защото февруари идвах и ти си с западна кола, като както си трябва и то такъв SUV, точно като, между другото цвета беше като на Тони Сопрано в първите сезони, като караше оне Шевролет, то беше същия червен цвет. Абе, still everyday I'm hustling with my friends. Да, точно и това години след тая случка. Този път пред квартала, пред моя блок, палката, добър. Интересното е, че нали спряха не за проверка, няма проблеми. И бяхме двамата пак. Пак бяхме двамата. Да. И интересното беше, че не провериха само мен.
Провериха. Провериха и теб. Да. И ти казаха, че нямаш нарушения. Да. Това беше много интересно. И за мен беше интерес, защото някакъв любезен господин Сарафов, заповядайте да ви информирам само, че нямате никакви нарушения. Вие нямате никакви нарушения. Да, язика ми е много яко, аз съм се видя, защото сигурно нямам кола още. Точно да започна на шофиране. Да, да, да. Активно. Да. Но да, така се случиха нещата. Реакцията на Даниела предполагам, че е била тотален смях, като след като си разказал и втората случка за... Ами да, то човек, ние сме някакви магнити за сини буркани. Без значение, нали, напълно легални, носим оръжия. Вече. Да, вече. Да. То ние не сме ги носили, просто... Носих пушката в... въздушната пушка, да, тя е там. А, те въздушните пушки трябва да са като газовите пистолети, трябва да ги регистърнеш. Не зависи доколко джало е мощността. За шума, дали колко да, шум. Да, беше интересно, защото аз... интересното е, че примерно купуваш и никой не ти казва, че има закон. След като е с такава мощност, трябва да се регистрира, не можеш да я носиш без калъв в градски условия. А аз какво направих? Слушай, каква е издъгна. На рамо, да, на рамо с оптиката. Типичен снайпер, разбираш. Се разкарваш. Излизам на ягодката, където е срещу моята елитна гимназия. И с един мой приятел от Елково. И си вървиш и се едно, че... Той ми вика, ела да стреляме, защото той беше с такъв въздушен пистолет. Вика, намерил съм едно място, а тук един място. Точно моята гимназия правяха от общината... Нещо щяха да правят там. То е общинско място, разбираш. Да. Има работници вътре и той ми вика. Аз тук даже ги предупредих, че стрелям да не се притесняват. Викам, кое вратле, как, нали? И както и да е. И аз изкачвам, и защото няма как да я нося иначе. Докато включа колата я сложих на рамо. Ще ходиш в сградата да снайпираш някого от друга, нали? То така изгледаш да. долу в под високия блок, разбираш. И полицая е така, те бяха на може би 50 метра на паркинга. Имаше полиция там? Имаше, да. И аз се оглеждам и викаме, братле, тук нищо не ми се струва много правилно да изляза. Има училище срещу мен на 20 метра. И той ми вика, а братле, ти утре 102, вика, е въздушно оръжие. И полицаят такъв ме изгледа странно. Аз нарано човек, при всяка си влязах вътре там в този парк, където е за училището. И хората ме гледат странно, разбираш, че си сел... Какво ти кажа? Полицаят дойде ли? Да. Не дойде. Мисля, само тръгна, обаче аз като присяках и не, нищо не... Да, то може да се оплаши. Щяха да ме губят. Да. А, и най-интересното ще да бъде, ако твоя приятел беше казал на полица, а, не, тук ще стреляме, полица. А, да, добре, стреляй, това е проблем. Да, той така реагира, ние тук ще стреляме. Ние тук ще се стреляме, брат. Това е само only in Yambo things. Ние тук ще се стреляме, брат. Нищо не правим. А другото, което е, в една казарма в Елхово, говори, ела моето момиче, ела да влезеш в кадър още веднъж, ела тук. Искам да стоиш мирна, защото ние разговаряме с бат Гошо, който разговаря с бат Тошо, разбираш ли. И всъщност какво се получи, в една казарма, в той, защото е от Елховото му приятел, в една казарма ходихме специално да стреляме, купи си една полуавтоматична пушка с барабан, мисля, че пише около 10 или 12 чашка събирана, доста мощно, по-мощно от моето, може би пече е джало отгоре и е много тарикатска. И той ми вика, нали отивам в казармата, викам, човек, те по принцип знам, че има пазача, нали? Да, то е държавно остичи разградено, а там казармата е много голяма, не знам някой, ако е наясно. Поделението е, нашето е малко тук, разбираш? Може би 2-3 пъти на площ, огромно. И те пазачите реално са в другия край. И той какво направи един ден, за да няма проблеми, учил с пушката. Тя изглежда, той е... Той като бойна пушка. Човек, тя е направо уникално оръжие, това нещо, много хубаво. Калибъра е по-голям от тази, бе. Изобщо, ако нацепя някой в главата, ще силно ще му прекрати живота. Да не говорим, че неговото е доста по-мощно, по-голямо. Учил и казал на пазача, спокойно, аз не идвам нещо да правя, аз там само се стрелям в едни пункери, там се намерих човека. И той, ма как така ще стреляш, той, добре, какво ви ви пречи, разбираш, какво ви пречи, няма проблем. Да знаеш, че съм аз, нищо не правя, стрелям си и стръгвам. И той човека, той... Викам, добре, какво ти казаха? Ами той какво да ми каже? Да, той какво ти каже, човек? Той за оръжието... Човека дори нищо не му е казал. Той, да. Да. Не, само го е питал, добре, друга, нали, друга не няма ли? Ми няма, човека няма къде. Ходихте ли да стреляте? Хорихме, да. Хорихме, ти пазачите на другия край, разбираш, да, там няма. Ама те знаят, те знаят. Да, имаше доста, да. Има доста интересно, имаше една снимка, съм направил на... от сграда, едно време е било танково помещение, където се обслужвали танкове, горе, ела при мен.
Обслужили са танкове, абе, човек, това база голяма. Голяма база, огромна. Има за постели оставени нещата. Ами да ти кажа честно, едни канали големи, това е било сервизна, може би някакво помещение сервизно. Те метала са го разпродали там. Не, стоеше. А, стига. Да, даже разбрах, че са купени, ами то като повечето, купуват ги частници. Да. А, сети няма да можем да купим това нещо. Дарено е за без пари, ти 2 милиона да го поделиш, а малко, защото това е много голяма площа с помещение. Да. То само туглите в него са, къде се вика има за цяла вилна зона. Да, да. Да не говорим за метала, че сигурно си изби парата за колкото го е купил. Да, само от това. И да. И така. Къде? Интересни неща само да. Около оръжията и това не хора на лов, някой да не каже това гледа. Не, значи по животни не стрелям. Ти имаш животни, да, ти обичаш животни. Няма да. Как да стане, нито птички, нито абсолютно. Да не говорим, че жената ще ме напусне веднага. пък, винаги за мен е това, като ходиш да стреляш в помещение, за мен е било доста. Ако го правиш с, за спортна, с спортна цел и не нараняваш нищо и никой и си. Най-вече, че в главата си да си окей, не да се въобразяваш на такова, както вика, да се въобразяваш. Това малко според мен е, не знам, да. Тая тема е много болна, защото не може да, нали, има ловен сезон, има такива неща. Да, ама никой не те е задължил да се купуваш оръжие, да ходиш да трепиш живо същество. Да. Още по-малко, нали, сега да кажа това бати веган, нали, разбираш ли, ако не, аз ям месо, ама едно да отглеждаш. Няма значение какво ще кажат за... хората, ти като си имаш твоята. Не, аз говоря, не, говоря, защото в крайна сметка разговора все пак ще някаква аудитория ще може. Да. Нали, не е проблем да се отглежда животни за, нали, за храна или това. Проблем е да ходиш в природата и да стреляш нещо, което първо то няма никаква вина, че е там. Второто, което ние живеем в тази природа. И сега сетих за тая керемечката да нападна с гъбите. Човек, това е пълен абсурд. Да. Това са теми, дето няма смисъл да го отваряме, защото... Да, всеки... Facebook Keyboard Warriors достатъчно се занимават с тия... Да, даже му се бъде да ги чете. Да. То хубаво, че е било, не е имало летален край за хората. Това... Да, и да. Хубавото е, че не е имало летален край за мечката, макар че казаха, че я няма. Тя... Ма какво е вино? Сега в крайна сметка, добре, хоръжа в гората. Сега, че има малко по-малко капацитет в някои мозъци, разбирам. Нали, не всеки е роден, нито пък аз, нито пък ти, нито пък някой е с пълен капацитет. Напротив, използваме супер малко проценти, ама няма как да не знаеш, че има мечки и да ходиш и, нали, то естествено, че е неочаквано. То е ясно. Да. Нали, с това се препитаваш, ама в крайна сметка трябва да бъдеш готов. Може да изплаши мечката, с което и да го. Ти пиратка да запалиш, тя ще избяга, разбираш? Да, да гръмне нещо. Да гръмне нещо, по-силно там. Тя се оплаши. Въпросът е, че те хората неподготвени хора, това е, да не отварям тази. Това е Джо Роган, дето бях гледал един подкаст, в който той ги лови с лък и стрела. И като ги лова точно old school за и изсушава и месото и просто човека обича дивеч. Ами и... то едно е да гледа, да, едно е да го убиваш, защото повечето пъти, не знам дали забелязвам, да го убиват за трофей, да. Снимат се. Какво се снимаш с едно прасе? Да. Или снимаш се с елен? Това пък е най... Да. Колко красиво животно и какво ще го направиш? Да. Нищо. Или лъв имаш едни, те много награбиха, не знам. Да, жираф и лъв е такова. Какво е това нещо, бе, човек? Както и да е. Не, това няма не, как да го променим. Не е моето нещо, да. Да, е моето не е. Затова казвам, че аз по животно не стрелям. Но е хубаво мишена, следващия път даже ще направим може би на следващото идване, когато и да е. Добре. Ако е така ползва време, 2-3 дни, дори за един ден не се дойдеш. Ще бъде. Има къде. Има къде, ние тук е те ще стреля. То може и след като свършим интервюто, може и да постреляме малко. Да, тук е те само, ще само ще постреляме. Не само малко, така ще постреляме. Да, има крави, има такова, но няма да стрелям по тях. По тях, да. И вечерта това роднините ми си пускат Диана кабел и ние сме там с две патрулки, там Дача Логан с бурканите и с броните. Не, това ще е... Това ще е вече The Original Дармадан от всякъде. От всякъде на дърче години. Да. Като това по интервютата на Сейт. Те бяха кротки и добри момчета, въобще не подозирахме, че нещо такова може да стане. А кажи ми за това, за студиото горе, на какъв етап е и без значение на какъв етап е, каква ти е визията за
студиото като място за продуциране винаги, нали, се апгрейдва с техника и визуално се променя. Сега докъде си го така докарал? Проектът е средния. За съжаление трябва да бъде студио и стая за гости. Ага. Едно в 2-1. Значи стая за Бад Гош. Примерно. Да, студио и стая за Бад Гош. И стая за Джоуи, като приятели. Да, стая за Джоуи. Стая за Джоуи. Как се го представям? Вижте, аз първо свира за хоби. Второто, което е, скоро не съм свирил, няма за хоби. Условия, нямам. В момента, защото горе изобщо не е готово. Стаята е тоталка, тя е само на замазка, изобщо няма как да дам, както и да, но смятам, не знам, най-скоро време, като заделя и пари за там, защото както всеки знае, нали, всеки си нещо излиза, си за нещо плащаш, като особено пък живееш в къща. И всичко става с пари. Постоянно изкачат някакви проблеми, нещо да се случи, да се направи. Но така, не казахме къде се намираме, вилна зона Курткая. Курткая каунти, добре дошли в щата. Ориндж каунти, черен път, много е хубаво. Карахме лада преди това. Коя година беше тази лада? Лада 1500 спортна версия. За годината ще изложа, а много върви. Много върви, това беше между другото. Вдига 160, пише 160, вдига. В смисъл запазен двигател, ние че не сме някакви състезатели, не съм я пробвал в града естествено, но най-хубавото беше, че беше трофей на сватбата ни с Данилка. Да, снимките бяха. Да, доста на даже ще, ще ме пратиш няколко снимки да ги, да ги вмъкна и сега ще говорим за да. Ще ги стримам, да. Благодаря. Да. Е, да, да, номера, такова, ти си ухилен, всички други лицата им замаглени до точката, документалните ми за психопатите, ето, да. Абсолютно. Ето го, тук е щастлив. Какво, тук е щастлив, да. Той нищо му нямаше, ама нищо му стана. Нищо му нямаше, ама нещо му стана. Един приятел и така, има такъв лаф, много хубаво момче беше, има много съд друсаш. Това е, да, много интересно. Да. Като тая баба в Петричка ли я хванаха с колко декари марихуана. Така ли бе, това кога? Това не съм... преди доста време. Тя не е само една, той един дядо. Ма той на внуците имате, защото нивите са на баба им дядо. А, бе, да не е това, дето са ги, дето бях чел, че някакъв внук ти казал на баба си, че това било китайска роза. Казал и кога да го полива, къде, какво, що. Не знам дали същия случай. И продуктът е бил много качествен, защото бабата, ами, това е такова земеделско, агрономно, да, да, то, не знаеш, да. Това разсада като е хубав, да. Иска само една водичка и е готово. Интересното е, че бяха интервюирани, мисля, че някакви съседи, да, и те, ами, те са добри хора. Да. Те са много, да, то няма лошо да се иш марихуана. Ама... само, че България е лошо. Но това е другата болна тема, която не мога да се преодолея, защото първо борба с наркотиците изобщо не се вършат работата. Който трябва да продава, продава, който не трябва, знаеш какво става с него. Да. Второто, което е, ти няма как да ограничиш, ето децата, какво значи деца, дори, да, аз съм против, по 18 години са против, които са субстанции, на които искат, то не мога спреш. Аз не чакам... майката ни, бащата ни, възпитанието. Може да искаш да пробваш, но чисто любопитство, което от нас страна е хубаво, но... ти нищо не правя човек по въпроса. Излизаха тук преди години, правиха едни интервюта за... как водило до шизофрения? Вие сте имали един случай на 1 милион. Ма тя шизофренията може да му е вродена, то не е... Тя генетично може да е. И просто да се отключва в един даден момент. Както и да е, това е пак друга тема, която... но това ти казвам, ти бе, ти са добри хора. Да. Те ги питат, нали, бе, забелязали ли тук нищо, нали, има някакви проблеми с тях, нали, нещо внуци, скъпи коли. Не. Тя жената, то долу в Петрич човек, да. Не знам дали си хорил, аз съм хорил. Те дори и наречието има по друг начин. Те първото, малко, което да. Е... не, то стои това, ами някакси ти хората живеят супер мизерно. Да. Нали, така да го кажем. Аз не знам дали внука им е давал дори някакви пари да се подобрят малко качеството на живота. А, може, е... вижте. То обикновено бабите и дядовите се дават на внуците, внуците само такова, да, жънат. Не знам как събират 15 хиляди и хвърлят през тараста, но в крайна сметка... Да, това ми е също, ма толкова са почнали от соца още, ма... не я знам. Да, и на мене ми е странно, аз не мога да... аз не знам... Не, ако... се вика, млади хора сме, нали, ще го разземе някакъв стана пари, пенсионер... аз... не знам всички разходи, които имам, не знам един човек. Почти много малко отгоре, почти занулявам всеки месец с това. Ами аз гледам да събирам, нали, да. Ако нали, нещо ми дойде в повече, ама да. То в повече, какво значи повече? Ако нещо изкочи като разходи, то, ама те изкачат тези разходи, да. Човек в България не знам какви пари трябва да взима, за да живее добре. Да не говорим, че да. Те, за тия баби, за които говорим,
Тя е добре дошла, дори да знае, че е това. Да. Какво се е внука, макар че много насъмняваш, че тя е 80 и колко годишна. Да. Ма те знаят какво е. Аз тук в нашето ямовско село Веселиново. Знаят ли бе? Човек, една баба, значи преди доста години имах един газов пистолет. Сега се върна на темата. Имах един газов пистолет. Ще направя една била и да си викам, това не е за мен човек, аз нещо много бързо така изтръпвам. И какво се случи? Просто реших да го продам. Ага. И на едно момче в село Веселиново отидох, видяхме се, продавахме пистолета, документално, пари, да, имаш. Ако документално да. Давахме документи. Да, е, да, да се опа. Ето, има си две седмици срок, в който... Едва ли го регистрирам, да, значи. Аз не бях го регистрирал. Да. В смисъл, не съм ходил до полицията, то тогава нямаше закон. А, имаш, да, да, имаш. Трябваше само да имаш 18. Да. С доста въздушни пушки, така между другото, които също трябва да са регистрирани, но не са регистрирани. Ами, пак по шумо, изолационните закони, да. Не, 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 те там са на джаволи, човек. Там е, виж сега, до 24 няма проблем, защото тя е слаба. Сега, ако една това има калибър голям, има такива неща, дето... Аз като регистрирах пушката, полицая ме погледа, ме вика, нали знаеш, че това са пушки, които можеш да използваш за лов. Сега аз не съм взел някаква, кой знае каква пушка. Да. Аз съм взел пушка за там 200-300 лева. Ама е достатъчно силно, за да мога да направя бела, ако реша. Ама въздушна пушка за лов е някак си, ти нямаш достатъчно мощ, ако ще излезеш на лов някакво такова. Човек, ти другите пушки също ги прострелват на 50 метра. Да. В смисъл ти мисля, че да. Никой не ходи с снайпер, където 5 км може да шибнеш някой прасе. Енчичко в същи мачетата е такова. Да, тя все пак, тя... Дори карабина, дори и фобер, каквото и да е, те на 50 метра ги прострелват, те не... Да. Но както и да е, това е друга тема и като продавах пистолета, неговата съседка там, защото не бяхме в двора, и става въпрос, той имаше една хитка. И аз дори то никото не се забелязва, той човека се пушеше тогава. Да. И... Една баба, ей, аз знам какво е това, моето момче. И ни се спогледахме, аз тогава видях, нали? Тогава видя за какво става дума, да. Не, то е много малко растение човек, там човека си... Да, нали, ти тогава видях сексията, да, тогава. Да, видях сексията и тя вика, аз знам какво е това нещо. И той, какво е? Това пробва, разбираш, и тя. Едно време вика, да, татко вика, весел хляб, вика месиш от това от конопа. Весел хляб. Като има ли гости... Това е било в традицията. Е, виж, това е било в традицията на селото. Семейството. Не на селото, а може би той, тя вика, е така вика, го стреляше в брашното, вика и весел хляб. Тази човек... баба е имала концепцията за edibles, още отдавна. Човек, това си е много каша, правил съм си кекс, защото е също. Виж, тя не ти казва марихуана, тя казва от това тати правиш весел хляб. Ей, това е. От конопа ти? Да, от да. Иначе да, има си неговите минуси, това, че има хора с слабо характер, няма той, който и да пробва, и алкохол да пробва. За мен е алкохол, по-скоро, между другото... да. За мен е такова, за мен е по-скоро... Психическа зависимост, не е физическа. Те го рекламират като физическа зависимост, за мен е психическа. То е психическа, човек. Добре, да го декриминалайзнат, който иска да се нагърмява, той ще продължава да се нагърмява. А то е също като алкохол, човек. Да, абсолютно. Къде срещнахме един, не знам дали забеляза, сутринта биш с бирата. А, пича, а да, дето му са провинкали през младата. Да, така почват много хора да... През деня. И това е, сега сме, айде аз съм айде в отпуска. Айде обясни тогава, кое не е редно и кое е редно. Да, айде аз съм в отпуска, ти си нали после след обеда работиш, но това е делничен ден. А то спичи се, сега дали е безработен, дали е на борса, това не задълбаваме в подробности, но в делничен ден да започне с... Дали е в отпуск, човек, нали, ай един ден, да. Аз съм го правил това, нали, сутрин да стана, да ме е кеф, да си пия една две бири. И да се почне деня с компания, ама да сме си казали, днеска ще е да, мармалат. Да. Или примерно това аз... се случва, може би, два пъти в годината, разбираш, не е нещо... Чак на 32 години започнах да на седмицата веднъж или два пъти, зависимост дали имам време, дали нямам време да се релаксвам, някаква пура и така се изпушвам, е така просто за разпускане и за кефа, и особено ако попадна на някаква качествена. Да, приятно е. Да се почувстваш генгста. Малко или много, малко или много, но да си направиш така, да си направиш густото на душата. То нищо не е полезно. Напълно съм, наясно съм, че нали не е полезно и трябва да се направи. Да, но умерено, сметка, малко отрова. Умерено може, но... Дори отровата е лечителна, е така са казали. Трябва просто, за мен ще е окей, да го... Ай, добре, да не го лигираш дезерата. Декриминализирай го, не се занимавай с това през 70-те години. Човеки няма да имат работа. В смисъл, не те знам, няма да могат знам, като го вземат да го препродават, като нали, няколко ги арестуваха. Това го има, да, да, това да. Го има, но
Ако според мен, ако това нещо стане легално, нали говориха как холандския президент съжалява, че го е направил... Те повечето туристи ходят да се нагърмят там. Обаче холандския... аз не виждам някой да съжалява. Слушай, не знам дали тия новини са фейк, защото реално тая държава толкова много пари прави това нещо. Тя дръпна много от данъци, от легализация. Тук на 500 метра от нас имаше декари с марихуана, човек. За износ ли? Да. За... да. Минава камиона, смисъл да, да. Нали, от тук до нашата порта, нали, mm-hmm. на тая вратата на пътя, да. до кръстовището, където минава камиона, то се усеща, сигурно 30 метра, човек. Аз съм на двора и мирише се едно, 5 човека пушат около мен. Да, и сигурно и качествен материал. Хори да видя, не, те не. Нямат THC вътре, което е съставката, която опиня. Те използват CBD-то, да. Нали, за... там за козметика, да. Дори... Вградем ли такъв магазин на такива хранителни добавки? Ами те започнаха малко-малко да влизат. Защото, вися, то това е едната стъпка. Да. Намериха начин, примерно, като го няма това THC... CBD-то е благоприятно действа. Като... ами той THC-то действа благоприятно, защото и болко успокоящо, и има хора, които... Примерно тия, които получават епилепсия, тия хора, които имат множествена склероза, не знам дали си гледал клипчета. Гледал съм, то даже това, това, е първото доказано, това е първото доказано действие, че облегчава. 10 минути да. Човека направо стоеше спокоен. Спокоен му е, приятно и вика, това е просто новия ми живот. Той не е защото е иска някакъв, да се напуши да не храни майка, и, да не, и да, не, да не иска да прави нищо по цял ден. Той няма избор. Ти можеш и без да се напушиш да не искаш да правиш нещо. Не, аз говоря, защото, нали, знаеш, сега ставаш сутринта, хората, които пушат солено с кафе, с такова, дали без кафе, нали, правят се някакви... С дволитровка биричка, така, да. Нали, размазват се, където се. Да, но за... Но според мен медицински цели е много важно, защото... медицината стигна до една степен, до която почва да задължава да правиш някакви неща, които те ти показват, че не стават едно с отговорно за тях, обаче всъщност да, нали, визирам тук едни неща, да, да ми казвам, няма смисъл да ви вкарам в това е ясно, това е ясно. Да. И затова. Просто е, бизнеса е навлязал много жестоко в този аспект на медицината. Само ще кажеш, че тръгнеш с един чифт косми от нас. А, да. това са ми аграрните дрехи. Затова съм. Ами на мен не, но аз не като... хора с един чифт косми напред. Един-двама човека, които отидаха на работа в мебели видено с униформите, ме загледаха, защото аз съм небрандиран. Аз такова, да. Загледах. Да. Това момче, тук вече Софията. Софията го е отритнала. Той се е провалил и се е върнал при другите да види какво е живия живот. Да, да. Имам такива, такива познати се много, които, нали, като се върнеш, аз затова по празници не обичам да се връщам в града. И, защото, нали, много навалица, не можеш с всеки пълноценно всяко време да се видиш. Връщам се и почват. Ма ти сега, устаята София, ела тука, ще взимаш примерно 1200 лева. То това си едно, че взимаш 2 кава в София, нали, така. Всичко ти е наблизо. Кауфланда ти е наблизо. Аз вече съм изключил съм от разговора и, нали, в главата си към този човек повече за нищо. Няма да го търся, няма какво да си кажа. Не, лошо е... И почват колко взимаш, ма колко да видят дали ти ли си минал, те ли са минали, нали? Ако ти си минал, те да са изтъкнат. Много е глупа въпроса, колко взимаш. Колко взимаш? Много е просто това. Много е... Аз бих казал на някой приятел, пръвно ти поразим без да ме питам, ако реша. Да. Нито аз съм те питал, ни ти си ме питал мене колко. Кой интересува? Може да взимаш 10 000 лева, добре, как е, няма проблем, всеки се търси неговото. Да. Ма това е лошото, че никой не гледа себе си, ми гледа другия. Аз. Имаме една такава българска черта, особено като каза, нали, че като се върнал, ти казват какво правиш там. Да, на мен не ми харесва София. Не ми харесва София, но няма ти кажа, ти що не дойдеш тука? Виж какво е хубаво. Да, на мен не ми харесва. Той е хубаво, но той е хубаво, то няма такова. Обаче, този индивид... Чакай се, казва се, той е хубаво. Той е хубаво, той е хубаво. Той е хубаво. Обаче ти като дойдеш тук като е хубаво, индивида като няма неговата среда и нещо, което иска да прави, или примерно е отдалечен от него. Ари, аз навсякъде вече мога да снимам и да се цъкам, обаче в промеждутъците какво правим, когато не снимам. Ама и това е, да, смисъл, всеки индивидуално определя своя ден. Да. Някои хора нямат планове, човек абсолютно нищо не правят по цял ден. Аз не мога. Смисъл, не, че аз имам, не мога да кажа, че имам планове, но
имам някаква представа, по-друга. Имам някаква представа и как искам, нали, поне едно нещо да съм свършил, което да е осмислило деня. Да бе. Да не е бил напразен. Да не е бил напразен. Да. Дори деца вика, ще изляза някъде една разходка, къде там километър 2-3, знам, че това дори е нещо съм направил поне за себе си, да, за тялото се, разбираш. Да. Не, че кой знае колко се разхожда, да, но ти говоря примерно. Или пък нещо, ако ме е писнало тук, ще запаля колата и ще отиде някъде морето, не да, 80 км, деца вика сега сезона. Сега е много натварен там на морето. Много е голяма кочна. Ми да. Пренаселено. Изчакай малко около края на август. Не, ние хорихме. Аз даже и в поморение останахме 2 седмици. Доста добре, да. Ме 2 седмици, ама аз трябваше да работя оттам, защото... Да. Нали... Това хубаво, че можеш на... Можеш се вчера гледах едно клипче, един руснак спира на две проститутки и отваря прозореца и казва: а вие работите? И тя казва: работим, а я в отпуска и затваря, да, и изчезва, айде, да, да. И сега за това се сети, защото, нали, да, един колега ми вика: а, то е твоята лесна, ти там. Викам: да бе, човек, да, ама, да, виж сега, твоята лесна, моята лесна, ама какво значи това? Да. На мен ми е много гадно, защото аз гледам морето, и гледам компютър и съм седнал там и се занимавам с работа. И то работа, даже, даже та дразни те разсеева и ти става още по-такова. Ами то не те разсеева, ама то не си се стои на едно място. В смисъл, да, нали, ти хубаво се намори, ама не се стои, защото си на работа. Затова аз съм казал, човек трябва да се почива качествено и да не си вдига телефона, докато е в отпуск. Това е вече за на теб го казвам, защото хората злоупотребяват. Дигнах се го два-три пъти. Хората злоупотребяват. Аз съм разбрал едно нещо. Ако няма кой да замести в една работа, това не е твой проблем. Ако е вече много важно, могат да ти пишат съобщения. Важно, да, бъди се. Манията, да, търсят за някакви тъпоти. На всеки се случва, дори в моята работа и събота, да, неделя ми се случва нищо да се занимавам. Да. Мога и през телефона да се обаря нещо, разбираш. И за това човек трябва качествено да се почива. И, много и аз съм за. Много правилно казвам. Да, да, защото някои хора се вдълбяват в тия пари, в това събиране на пари. Един мой приятел ще го спомена. И нямат, аз това нямам против, ама поне имайте малко въображение. Всичко пари, коли, жени и така. Да, и мой приятел вика: пари се печелят, коли се купуват. Всичко останало е много важно. Това не е важно. Да. Нали, разбирам, ситуацията, държавата не е така, но аз да ти кажа честно, съм забелязал нещо друго. Добре, един индивид какво толкова може да претендира за 2000 лева заплата? Сега всяко едно семейство в момента трябва да получава поне две, за да може да посреща нуждата си. Да, няма да, даже да им остават пари, аз съм сигурен. Те няма, да, ще защото занимават. Защото ясно хора по заведения, знам какви пари им остават на края на месеца. Особено верно, по заведенията с стормтрупър маски и мечан дом. Особено ако изплащаш крълно жилище, нали сега нормално, да, малите хора искаш да се отделиш от вашите, да, който иска, някой живее до 50, някой не иска, да, някой не иска, да. Или не му се работи, защото има кой да му плаща сметките, той не иска 15 лет, ще му даде майка му, той ще вземе един цигари, ще изпи 3 кафета на центъра и той не иска си свършил работа. И свикнал е вече да му брънкат родителите, нали? Няма ли, почва, да, работа ми, то няма работа, така. Работа има много, във всяка една сфера. Особено сега частния сектор, ломти. Заплащането и отношението и правилно. Защото експлоатация в България е мръсна дума, но експлоатация, то в речниците означава да експлойтинг, нещо да оперира и да работи и да функционира. Но тук експлоатирането на работа... Чакай сега, минимум експлоатират на работа и тирата експлоатират на работа. Всеки продава себе си за известно време от деня. Това е. Много сериозна тема отворихме. Дай го за нещо. Експлоатации. Да. Който иска да работи. Които работят, работят. Да. Които не работят, да се чувстват работата. Да се чувстват работата. Да, това е от един скетч, хората може би са огледали. Аз си в тега чувствам за другото. Много просто си гледам и ми харесват. Не, че много попадат, но... ми е така качествени неща. Хубаво е. Това премирава, айде. Ма иначе е такова, тях им иска да стоят. Кротна. А по принцип повечето, нали, кученци като идват, някой гост, нали, така се оверексайтват и са така плахички, но тя доста... се оверексайтва, но тя започва да търси други неща. Ага. Както чухме от деве. Да. Много е такава. Много е като някаква малка сърничка е тук. Структурата на лицето. Това е Джак Ръсъл Терриерите, станаха известни поне за мен в България от филма Маската и кучето Майло. Това е. И имахме в града една така тенденция, където по едно време всички хора имаха татуировки и хъскита. Един беше, както беше казал, сега някакви съседи, защото имаме много котки около блока на нашия блок, котешкия блок.
един беше се изказал така някъде 2003-2004 година. А, тук Ямбол е града на банките, кафетата и хората с татуировки и хъските. И по едно време имаше доста така. Да, сега са само джакъра сега по пътя. Така, сериозно? Ми, много хора са сега. Ами, защото сигурно са компактни за гледане, компактни за събиране. Да, да имаш доста сериозна нервна система. Трябва да се грижи. Също и крещя, викам и... Да. Защото, виж сега, ако едно дете, знаеш, че той в един момент, че порасне, ще вземе да разбира нещата, да. Докато при нея, тя вече е на 7 години и няколко месеца, честно да ти кажа, тя знае, тя разбира, да. Обаче прави каквото си иска. Каквото си иска, да. Има тон, в който знае, че аз като кажа нещо, трябва да замръзва. Сега доста чехли има в главата, тук там някой друг и мрук, но то няма как, защото куче някой казва, то не се възпитава с бой. Не, но има породи, които искат да наделяват на стопанина си. О, да? Това е една от тях. Оставаш ли да спи на легото, тъй като аз направих голяма грешка от малък, от малка, съответно не аз тя. Така стана, че естественото малко кученце ми е много приятно. Ама тя много зле се позволява, даже мръвноше от жена ми човек. Имах една... Кучето ти е ръвнува от жена ти. Стои една сутрин в 6 и се извиняваш, ще прекъсвам. Yeah. Гледа в очите и пикае в краката човек. Ти знаеш какво значи женска злоба? Ей, това е. Само, че тогава яде такъв силен пердак. Защото на момента, в който го направи, просто нямаш как. Нали, гледам да удърна така, че да ни, да ни направи нещо. Тук някъде в дупата. За кучетата точно това знам, че примерно ако... Това дето казваш, че иска да доминират на стопанина си. А имаше такива статии, съм чел, че примерно ако го, ако го погледнеш в очите и то след малко не си извърне погледа, значи той иска да, да те доминира. И, и когато не са... То няма... Не да ги дресираш, ами когато... Особено ако са такива едри породи, дали ще са овчарски, дали ще са такива добермани. Трябва да има респект. Да, защото виждал съм, нали, хора, където той кучето е от малко, обаче то е, нали, смесица, част улична превъзходна, част някаква овчарка, голяма, нали, виждаш му чертите и такова. Изключително те се отнасят с него като с аксесуар и изключително никакво възпитание, той се качва на главата кучето буквално, да. Много е важно, най-лошото е, че тия породи ги взима някой, вижда, че са супер луди и ги фърлят на пътя човек. Да, за подарък, като ги взимат, докато са малки, сладки, после като пораснат, но той с котки става така и с кучета. Ама добре, чакай сега, значи ти не знаеш какво става. Ето това хора, които нямат никаква ориентация за това къде живеят. Най-много маята такива хора, къде се намират? Ти се намираш на планетата Земя. Да. Има животни, има природа и ти ако не си свикнал да живееш това нещо по-хубаво, просто не се вписвай там. Да. Не прави, да. Не поне не им причи да живеят, защото това е много болно да видя такива кучета. Знаеш колко джакраси има по групите? Веднъж. И не само ден, но по принцип, защото са много палави. Изяло това, изяло това, дресирай го, трябваше да го набиш. Не, не и не. Ще на тришко трябва да слута чушка, другия път като отиде да го захапваме. А, слута чушка става ли? Става, бе. А. Става, естествено, само да не прекаляваш, защото може да стане ще. Е, да. Тя един път, тъй като... Ма натриваш мястото или носа? Или... Място, а, не. Носа, ти това ще му направиш нищо, да. Как. Е, да. Ева, тука. Тошко ми показа тук един маняко отгризваш чушката. Да. Ето кученце. А тя е ялото, тъй като стои под масата и чака нещо да падне. Това е хубавото, че като един просто. Как я храниш? Има ли кучка храна, гранули смесена или човешка храна, каквото вие си хапвате? Човешка храна рядко и даваме, за разлика от... Обаче е кротка и това ми харесва, че дори за чужди хора... Не, тема не ме вижда. Тя е много любовна. Тя, ако... тя дори да не те е виждала, само да я кажеш моето момиченце ела тук и тя вича опашка. Да виж как, как се обърна погледа към тея, като на интонации разбира. Да, да, на интонации да. Тя много... знае думи. Тя много думи знае. Така? Каже ли нещо, което ви е познато, едното хош тръква. Аха. И започва като радар да се обръща, да се върти, да го само, търси. Само като дигнеш, ще ти клюпнало ли едното? Едното стърчи, другото. В принцип и двете са такова, но нали, много зависи какъв, колко е ексайрис. Какъв е стимула, да, да, защото, какъв е стимула, да, да. Е така. Много, много такова. Ти имаш ли още време преди работа? Да. А, добре, хубаво. Е, към да те... Горе-долу 20 на минуто може да те чува. Еми да, то е горе-долу толкова ще. Ние сме направили над 40. Така, така ли? Да. Над 40, даже 40. Най 39, само да видя тук, то се записва батерийки, дали имам всичко. То при тия, като не са вързани към тока, да, окей сме. Всичко сте alive and well. Да. Е, много... Просто самата обстановка тук е уютна, предразполагаща. Все едно, че съм и в
лятна такава хижичка и в планинска вила. Много това е. Това беше много... идеята, като направихме тук ремонта. Честно да ти кажа, аз не съм от тия хора, къде ремонт стои затворен. Побърквам от това нещо. Да. Апартаменти, въпреки че в такова живеем, ама... Да, ние сме израснали. Нямам примерно... много избор. Аз съм израснал в къща, не. Аз така? Съм а, къща, това не го знаех. Да. Аз мислех, че съм през цялото време си бъл. Не. Правихме концерт с Марика пред блока, с бях за голяка като Eminem. Да, да. Сещаш да си за какво става? Да, спомням се. Да. Ти беше, ти беше най-добрия Eminem impersonator. Тогава да. Да. Широки дънки и кърпа на главата. Мой първи албум на Шамара, естествено. Широка, ние го върткахме широка, широка кърпа дънки на главата мой. Така го пеехме, да, да е по-смешно, да. Беше доста интересно, да, да, да. Имаше генгста моменти. А, в диспетчерките си експириенс, попадал ли си на него? Те нали те карат някакви товари на само? Сработил съм с племенника му. Сериозно ли? Как? Аз не знаех. Но че... той ли се изтъкна, че... Стана въпрос, защото той говори много развален български. Явно просто от доста малък е в Америка. А, ясно. Това е на сестра му, да, сина. Някакъв всъщност, ша. Доколкото някакъв... знам... Нефша, нефюша. Нефша. Направо ноу ша. Ноу ша. Това момчето е някакъв... побърках много човек. Моя колега, с извинение, нали, ще го кажа пред камерата, хореше до туалета по голяма нужда и му снимаше... изпражненията си му ги праща по Viber. А той не е обичал творчеството на Чичо, мали какво? Не, не, не. А, просто е така за... Той музика... просто го усети, че... Той е голямо газе. Явно, защото носи българската черта в себе си. Ясно, ясно. Обаче, сега примерно... имаше един момент, в който му викам... А, остави ги тия брокери, те са ташаци. Обаче той... не мога да разбере какво има предвид. А-ха, той знае думата ташак, обаче не мога да разбере... Да. Все му да кажеш на английски... leave them alone, they are balls. Да, как звучи? Да, да. И той вика, какво имаш в предвид? Той, нали, да, не, българската няма, реч, няма този референс, няма този референс. Как да има да, това българска, да, всичко мога да говориш, да, с някаква глупост. Ние можем с такова стоило, но и да си говорим половин ден и да се разбираме пак. Ела тук да слушаш нашите глупости. Да. И в един момент просто стана въпрос, че е българин и да, всъщност, че вълчи му е Мишо Шамара. И викам, сериозно ли бе? А ти голям базик, смисъл, да, той аз ти казвам, колегата, що му стигнал там да му праща снимки, да, с упражненията му. Той вика, ма, какво е това бе, човек? Защо той е някакъв супер потресен, разбираш, беше потресен. И не знаеш за какво става, просто още те първо връзваш там в бизнеса, но помагаш. Звъни, иска и това, искам това. Поне тази езикова бариера няма, защото той там е израснал и беше да, лесно, нали, да се оправя. Но да, това беше допирната ми точка с, също не с него, но не пряко. Да, смисъл, има една такава като световна теория, че примерно всеки е 4 или 5 човека в близост на познанство с някой друг. Нали, че винаги да, ще между другото, това е, не знам дали се забелязал, това е така. За Ямбол още повече важи. Значи с, да, такива хора съм срещал човек. Този познава ония третия, по някаква случайност, тъй като съм физиономист и помня физиономия, имена не. Ако сега те срещна, те питам как се казва човек, абсурд направо, да, разбираш. Аз вече си казвам името, да, ти ще кажеш Георги Мастер, един минути ще има, извинявай, изобщо не ми влиза, да, нов физиономия, клас, да, тия неща ги помня много. Да, да. И виждам едно момче, което съм го виждал от много отдавна, някъде в някаква ситуация, където не съм бил в обща компания с него, просто някъде било в магазин, някой друг град, нещо. Yeah. И просто съм го погледнал и съм се запечатал. И се оказваме в една къща в Англия на парти, някакво студентско в... какъв град беше на тоя Робин Худ? Шерлот. Не, бе. Шерлот. Не, сега ще кажа как се казва, че аз забрах. Нотингам. Нотингам. Нотингам беше интересно, защото той пич направо шах. Нали, тя България не е много голяма, но извинявай, аз преди няколко години го видях и сме в една къща на някаква партия. Абсолютно не правя това. Другото, което е, качва се в един автобус, нали, това периода, когато живях в Англия. Да. И прибирам се към къщи, името да било, не знам, вечерта. Сил съм 2-3 бири и си цъкам телефона и понаричувам. Е, братле, ти не си ли от Ямбол? Да, на майната си някъде на майната да, ти не си ли от Ямбол? И се обръщам. Той е една моя приятелка, да, нали, познат. Да. Аз съм го виждал, той е виждал нейни снимки и мен. И явно ме запомнил човек, разбираш, да, и
Ей, ти не си натягал. Това момче прилича на Eminem. Ей, това е. Той е Eminem. То са ямбулски Eminem. Ямбулски Eminem. Eminem. Вече отдавна не прилича на Eminem. Най-вече заради това, че... Хорява моето момиче. Много ме изкеф това на Керанов, този куплет. Какво беше? Прякорът ми е провалеми нем и повярвай ми за тази рима да я измисля от неми ден. Че да, като на мен също ми се е случвало. Просто го таргет лопваш, ти дори не гледаш човека, просто погледът ти е така се набива. Да, това е цялата идея. Че и аз нищото не е. Перде. Да. Ти колко време изкара в Англия? Ми аз хорих за една година, преди това за няколко месеца, след това пак хорих за, не знам, половина, една или две или... Човек, аз вече ги изгубих. Но общо има около две години, може би. Да. Ще изложа. Мене това ми хареса. Това не ми харесва там за живеене. Мене ми харесва... Знаеш кое? Единственото нещо, което така... Един такъв измамен, иллюзорен някакъв похлупак създава, че... Нали, билейки в... Нали, живейки в Америка... Визуално изглежда се едно, че си в някакъв такъв американски град или щат, обаче менталитета е гадното и избирщината на европейските неща и имигранти. Чувал съм други хора, които изобщо не са впечатлени и казват, че дори като турист, ако няма работа там, няма да стъпи повече. Това е, нали, хубаво. Има хора, които много се впечатляват от високи сгради, от инфраструктура. Ни човек, аз виж къде живее. Аз не искам да има инфраструктура, аз бягам от нея, за да бъда с природата. Да. Не, мене не ми харесва... Колко големи дървета имаш около къща сам? 3 или 4? Който е голям орех, има череша, зад това имаме около 3 големи дървета. И са големи дървета развити, да. Ама говорим, че по принцип си в този поле повечето тук. Ама си... Аз първо от тази гледна точка, че съм далеч от шума. Да. Което на мен много ми пречи. Е, да. Изключително много ми пречи. Не ми допадат градски условия поради простата причина, че тая Англия така ме направи. Взех да обръщам внимание много на това, но то там е сбирщина. Това е, значи, Лондон е мегаполис. Целият свят мога да ви сипа вътре, мога видиш абсолютно всяка една народност вътре. Да, да. Всеки е с различен менталитет. Абсолютно. Казват добър ден, но всъщност... Сигурно може да тъпсуват и ние си викаме, че ние сме такива. Не, абсолютно всяка една нация има такива заложби. Зависи от човека, няма че не, пак, нация... Не, аз ти казвам, се, да, винаги ще има черни и бели овце в едно стадо, да. Но ти говоря, че проблема е този, за поради който не обичам градове. Да не говоря, че сега ще остана въпрос за София, още по-зле. Дошъл бай Ганю. Живее там примерно 2-3 години и се връща в собствения си град. Не всеки един, напротив, даже някои хора обичат да идват тук, но както ти казва, за някой друг ден да видиш родини, приятели, да стръгнеш. Да. Защото ти реално нямаш среда тук с това, което нямам е среда, да. Но, аз съм чувал, нали, даже вчера се говорихме за това, че идват хора и вие как живеете тук в тази провинция? Ей, да, много ме е тъпо, като кажа, брат, кажеш, това да не е крепост там, София с крепостта с това и с... Кажеш, че в замък не, там царски дворец израснал и... Да. Това за мен няма никакво значение къде живееш, напротив. За мен е важно какво мъжа главата си човек, и какъв човек си. Човек си как сте възпитали, да. Да, и много хора трябва да се замислят какво правят всъщност с себе си, защото... Човек, те ако се замислят, знаеш какво ще направят? Въженство. Скочат някъде, да. Да, това ще стане, да, това ще стане. Някой може да прави самозалъгват се. Накратко, какво може да правиш с живота си? Трябва да имаш хобби, което да носи удоволствие. Трябва да имаш работа, която да носи някакви доходи, естествено да не я мразиш. Да, тя няма да ти носи удоволствие 100%, но да, да не я мразиш. Поне да не я мразиш човек. И да имаш някаква експертиза, която няма да те прави толкова заменим, защото в кол-център днеската има, утрета няма, заминаваш. Трябва да се развива човек. И най-важното, не на последно място, човек трябва да уважава не само себе си, а и околните. Защото аз като гледам за какво става просто, ме е много болно като видя какви са и надури напоследък.
Да, те са познали, направо да не са пръкнали, са познали. Абсурдно е да си мислиш, че си нещо повече от съседния, на съседната маса, ближния и който там, както искаш да наричи. Комплекси, комплекси. Кричиш, викаш, показва се да. Кой си ти, кой съм аз, да. Благодаря ти за бахтиякия епизод, човек. Завършваме с естествено... С кученце. И нещо, което нас двамата така от... То не че на отличане на оцела, но ние имаме нашето нещо странично, което си правим, което на поддържа и което напази. Е, това е. Трябва да си имаш... Да. Трябва да си имаш нещо, което си нещо такъв. Да, да. Чао! Мало пака! Човек, това стана бомбонка.